знам дали YouTube е позволил да ми се пусне музиката, обаче ако не, в другия ми канал, Cinematic Universe, ще качвам липсингите на музиката, която принадлежи на някой друг и не мога да я кача тук, без да ме демонетизират. Не, че сега са ме монетизирали, но поне мога да пробвам. Здравейте, хора! Днес ще ви кажа 11 индикации за това, че сме в нарцистични отношения с нарцисист, с човек с нарцистични качества и като цяло човек, който не изпитва емпатия, човек, който е себичен, човек, който не зачита вашето мнение, човек, който не го грижа за вас и който гледа хората като на предмети. Найс. Първото е приказно начало, бомбардиране с любов. Началото винаги всичко е цветя и рози, всичко е много красиво, много приятно, ние се смеем много, ходим на различни места, говорим си с нарцисиста, всичко е много невероятно, дори прекалено невероятно, за да е истина, нали? Някакво много перфектно, почти изпипано до някакъв невъобразим начин. Розовите очилца си ги носим, защото нарцисистът ни залива с комплименти, кара да се смеем. А е доказано, че който човек ни кара да се смеем, имаме по-голям шанс да не забележим лъжите, които казва, манипулациите, които ни прилага и като цяло всичко, което прави. И нарцисът знае това. Нарцисът знае много други неща, които помагат на него да вкара нас в нарцистични отношения, за да може той да си вземе това, което в крайна сметка той иска, защото нищо от това не е било заради нас. Това винаги е заради нарцисиста. Той иска да извлече неща от нас, а ние реално нямаме какво да вземем от него. Освен травма, болка и напрежение. Кортизол, малко серотонин. В началото има доста серотонин, защото все пак това е любовно бомбардиране, както и да е. Второто нещо са конфликтите. Конфликтите ги има навсякъде, това го знаем, обаче с нарцисист. Конфликтите не спират в никакъв момент. Конфликтите продължават, конфликтите се редуват с хубави моменти, обаче хубавите моменти са значително по-малко от конфликтите. Конфликтите са повече, те са най-много, те просто са нещо, което те е страх, ти ходиш внимателно около нарцисиста, за да не пипнеш нещо, което не трябва, за да не изпаднем в още един конфликт, защото знаем, че когато имаме конфликт с нарцисист, той никога не е виновен. Винаги е виновен емпата, защото така. Защо пък нарцисистът да е виновен? Дори да е виновен, той не е виновен, разбираш ли? Абсурдно е. Просто когато сме в конфликт с нарцисист, ние няма как да сме невинни. Няма как просто. Нарцисистът ще ги извърти нещата така, все едно ние винаги сме виновни за всичко. Всичко, което правим е грешно, всичко, което си мислим е грешно, всичко, което казваме е грешно, всичко, което чувстваме е грешно и трябва да бъде изкоренено от нас на всяка цена, защото нарцисът така му изнася. Третото нещо. Непоемане на отговорност. Много съм говорила за това с непоемането на отговорност. Нарцисът просто не може да поема отговорност. Той като малко дете, то не иска да поема отговорност. Защо му е да поема отговорност, като има хора, които могат да я поемат вместо него? Той просто ще прехвърли отговорността за каквото и да било на другите хора и си изчиства себе си, изчиства си съзнанието и може да продължи да си манипулира хората по какъвто начин си иска. Затова, когато някой отказва да поема отговорност за нещо, което е направил и сте сигурни, че го е направил, не го оставите да ви гасляйства и да ви изкривява реалността в някакъв невъобразим начин и да се оправдава, нали, аз еди какво си бях, какви ли неоправдания нарцисът може да измисли. Но това няма значение, защото когато ти си направил нещо, си го направил и ти поемаш отговорност за това, което си направил. Ти не го прехвърляш върху някой друг, който и да било, който и да е той. Номер 4. Поставяне на ултиматуми. Поставянето на ултиматуми е нещо, което позволява на нарцисистът да ни манипулира както си пожелае. Каквото иска, той ще го има. С ултиматума е почти гарантирано, че нарцисистът ще вземе това, което иска. И ние не поставяме под въпрос това, че този човек буквално ни поставя под някакъв избор, който ако не направи, няма. Той ще направи нещо, ще скъсаме или ще ни напусне завинаги, или повече никога няма да го видим, каква загуба. Но самия страх, който всява у нас, че ако не направим нещо, той ще направи нещо друго, може вече с физическо насилие, заплашване и някакви такива неща, това просто вече минава всякаква граница и това трябва да е достатъчна индикация за нас, че нещо не е наред. Да слушаме интуицията си. Винаги съм казвала, че най-важното нещо е да слушаме интуицията си. Интуицията се опитва да ни предпази, но ние доста често не я слушаме. Номер 5. Прекрачване на личностни граници. Казва се на нарцисиста, че за нещо не искаш да говориш, наранявате, не ти е удобно. Докато се усетиш, нарцисистът вече някак си е обърнал цялата това, което се случва. Вече си говориш за нещо, за което си казал, че не искаш да говориш, сякаш искаш. Ти знаеш, че усещаш го, вътрешно е чувството, знаете го това чувство, когато някой ви кара да правите нещо, което не искате и вие го усещате на такова като некомфортно усещане. Когато някой ви пушва off limits.
ви кара да правите неща, които вие не искате, чрез манипулация, нали, кара ви първо да повярвате, че тези неща са безопасни да се правят и да си кажат и така нататък. И вие просто си казвате, какво пак толкова, нека да му кажа, аз на този човек мога да кажа всичко, така или иначе. Убийците ме убиват. И така, нарцисът ти прекрачва личностните граници без дори да се усети. Номер 6. Несъобразяване с отсрещната страна. Нарцисът гледа само себе си, както казах, него не го бърка това ние какво искаме, какво имаме нужда и какво всъщност, нали, нещо за нас. Нашите чувства дали са валидирани, нашите емоции, като цяло дали се чувстваме окей. Нарцисът това не го бърка. Бърка го до там, докъдето го бърка, за да може да си прави това, което той иска с нас. Оттам насетне вече нищо не го бърка и той може да си прави каквото поиска, стига да стигне до там, докъдето си е решил първоначално. Номер 7 е горе-долу припокриващо се, че връзката се върти или приятелството около нуждите на един определен човек. Тоест в групички приятели, това съм го наблюдавала, че нещата се въртат в някои, нали, групички, не във всички. Нещата се въртат около един или двама души или по-нали нарцистичните хора в групичката. Нещата се въртат около тях. Ако те не искат да ходят на някакво място, другите автоматично трябва да се съгласят, че те също не искат да ходят на това място. Защото така нарцисът ще започне да плаче и нали, ще стане гадно, когато почне да те манипулира и да ти прави някакви физиономии, нещо да се нали вайкал и вижте ме, аз съм жертва, никой не ме слуша мене, аз какво съм направил, защото никой не ми обръща внимание, аз какво искам, винаги обръща внимание на другите хората и каквото кажат, обаче аз когато кажа нещо, никой не ме слуша, нали, всеки някакви такива детински неща, някакви абсурдни неща, които просто те карат да се чувстваш зле заради човека и нали, като емпатичните хора попиват от тези емоции и чувства и са по-склонни да се съгласят накрая на прищявката на нарцисиста, каквато и да е тя. Но в романтичните отношения също го има такова нещо, нали, когато един човек е този, който, нали, като каже нещо, нали, разлигаването, детенце. Това е. Когато нали, иска нещо, той трябва да го получи на секундата, на момента, по начина по който го иска, иначе си подножа, иначе край. Номер 8. Чувство за пристрастеност един към друг и чувство, че ние не можем да живеем без този човек и че той не може да живее без нас или поне така ни казва. Когато се чувстваш, че ти не можеш да функционираш нормално всеки ден в ежедневния си живот без човека до себе си и мислиш непрекъснато за един друг човек, за нарцисиста, за той какво прави, той какво пише, с кой е, къде е, какво прави. Когато мислиш за тези неща, за другия човек, ти не можеш да функционираш адекватно в твоя собствен живот. Това е индикация, доста ясна, стилна и отчетлива индикация, че ние сме в отношения с нарцисист и че просто това не е здравословна връзка и ако има начин да ни кликне в момента, в който виж бе, аз ако бях сам, ще можех ли да функционирам, ще можех ли да се изпълнявам нещата в университета, нещата в училище, нещата в работата, ще можех да се ги върша по същия нормален начин или по-скоро чувствам, че не мога да карам без да се съветвам с нарцисиста за или какво си, без да се съветвам с този човек за или какво си, без да искам някакво мнение, съвети, непрекъснато и да го искам да го чувам на телефона и като цяло за някакви дори незначителни неща. Не говоря за важните неща, за които е важно да търсим съвет. Говоря за някакви незначителни неща in general, които просто усещаш, че ако не си с човека на чата или на телефона или на живо, ти започваш да поудяваш и си казваш, о, фак, аз сега какво да правя? Какво да правя, като този човек не е тук? Аз не знам, аз губя себе си. И не знам какво да правя, когато този човек не е тук. Така че това е индикация за нездравословни отношения. И със зависимост на човека, който, нали, със зависимост на нарцисиста, очевидно, но със зависимост и на другия човек, защото, нали, така действат нарцистичните връзки. Да, номер 9 е почти също това, което казах, че сме обсебени от човека до нас, къде ходи, какво прави, с кой говори, колко говори, защо не ни е казал това, защо не ни е казал другото, нали, някакво се обсебваме, защото би трябвало да е само наш този човек, никой друг не може да го има. И като цяло това, мисля, че е достатъчно показано, защо не е окей. Стил красавицата извяра и, нали... Има някакви случаи, в които хората държат други хора затворени в маза, за да си правят с тях каквото искат, но това е някакъв екстремен, нали, пример, който давам, но то горе-долу е също, когато нарцисът те изолира в някакво крайченце, без да имаш, нали, достъп до всички хора, които са ти били близки до сега и ти оставаш сам и ти няма на кой да разчиташ, освен нарцисиста, защото той така ти го прави, да няма на кой друг да разчиташ, само на него. И когато искаш нещо да кажеш, нарцисиста е там, за да те слуша. Нарцисиста е там, за да ти дава неадекватни съвети. Нарцисиста е там, за да те кара да се чувстваш по-мизерно, отколкото си се чувствал на първо време. Нарцисиста е там, за да ти даде истинска любов. Големи кавички.
Защото това не е истинска любов, това е контрол. Той просто иска да има контрол над нас, да ни контролира, да ни има, без да може да ни обича. Това доста често, мисля, че сме го чували да го казват разни хора по песни, по филми, по поеми и така нататък. Номер 10. Липса на доверие. Липсата на доверие, просто усещаш, че не можеш да имаш доверие на този човек, но въпреки това продължаваш, нали, да си с него, може би си го разбрал до някаква степен, може би не си го разбрал изобщо, но факта, че не можеш да усетиш, че можеш да му се доверяваш, че си го фанал примерно в някаква дребна лъжа, която може би не е толкова дребна, може би е патологичен лъжец, който нищо не може да му се вярва на това, което казва, в смисъл нищо, той просто си вярва на лъжите, измисля си ги на момента, изобщо не му пука. И ние няма как да знаем кое истина и кое е лъжа, затова естествено, че доверие ще се не появи, доверието ще се разкъса, то няма да го има това доверие, то няма как да го има. И нарцисът ще те пита, ама защо не ми се доверяваш? Ами не знам, отговори си на въпроса. Както и да е. Последно, 11-то, прекомерна ревност, най-вече от малки неща. Това отново е свързано с желанието за контрол и обсебеност един от друг, защото когато нарцисът ти показва, че ревнува от това как някой те погледа на улицата, от това как някой ти е писал, нали, от това как някой те е последвал в някаква социална медия, от това как ти излизаш с други хора, които не са само нарцисиста, нали, смисъл приятелите ти. Просто някакви абсурдни неща, които просто нямат смисъл. И нарцисите карат да чувстваш виновен за това, че искаш да имаш някаква свобода в живота си. Както обясних, прекомерната обсебеност от човека до теб означава нездравословни отношения, означава нещо, което не е индикация това, че човекът те обича. Това не го прави, защото те обича. Това го прави, защото иска да те контролира. От искам да контролирам до обичам има една много голяма пропаст, която просто няма как да се премине, само казвайки думичките. Това го прави той, защото сме обича. Не. Тоест, това не е окей. Откъдето и да го погледнеш. Трябва да имаш доводи защо ревнуваш. Ревността е нормално чувство в една малка степен. Но когато започва да излиза извън контрол, човек се чувства като в капан, човек се чувства като в... Пак се сещам тук за Гъмбъл, между другото. Имаше една серия, в която дядо Луи и баба Джоджо, която е нарцисист, дядо Луи искаше просто да излезе на среща с някаква приятелка, която той, нали, е стар човек. И иска просто да има някакви приятели, защото няма други приятели, освен баба Джоджо в социалните медии, в истинския живот, тя не му дава да има други приятели, защото я е страх, че той ще я напусне. Ако това не е пример за още един нарцисист в Гъмбъл, то не знам кое е. Благодаря ви хората, че гледате това видео. Много се радвам, че бяхте с мен до края. Ще се видим в следващото. А тогава може да ме последвате в Instagram, Narcissist Там качвам най-различни неща. Може да ми пишете за вашите проблеми с нарцисисти, защото аз почти винаги съм там за да отговоря. Опитвам се, но понякога не мога да отговоря веднага, както и да е. Благодаря ви. Ще се видим в следващото видео и до скоро!